Здравейте, скъпи съселени, защото и аз съм кухлинка. Истината е, че много се вълнувам отново, защото съм сред вас, защото за мен това е един съкровен миг. Така, дойдоха моите приятели. Да им дадем думата. Стига да могат да говорят. Честит празник, честита независимост, скъпи гости и скъпи хухленци. Дано тази вечер и утрешната бъдат един достоен ореол на духовността на това наистина забележително място. Благодаря и приятно изкарване. Мистерите за Хухла, както знаете... Той е калцата, да. Той е калцата, да. Той ги кръсти. Аз ги кръстих, да, и даже преди... Щеше да яде бой от мене. Да, щеше да ям бой, ама после Благодарих, да. ти го развали. Но тогава си спомням, че имах 3000 лева в мене, за да издам книгите на Николай Кънчев и Васил Кинов. И аз пък взех и ги дадох тук. После ги наваксах трудно, но това беше. Искам да поздравя не само Иван Бунков, себе си и Ламбовски, и дамата, разбира се, но и всички вас. Да сте живи и здрави, честит празник на независимостта и да се срещаме още дълги години. Тази година носител на Търбува, почетен гражданин на Хухла, е един поет от хухниско потекло, който живее в Бургас, един от редакторите на списание Море. Казва се Росен Друмев. В момента той не е добре и затова неговия колега от списание Море, който също с хухнински корен, не се съмнявате, нали? Иван Сухиванов, известен писател, критик, издател, той идва да получи специална наградата. Иване, заповядай. Петя Цонева. Някой познава ли Петя Цонева? Петя Цонева е вече почти хухлинка. Защото миналата година спечели наградата на Ивайло Балабанов. Имаше литературни четене нейна тук, вие всички бехте запленени от нея. А тази година издаде книга с заглавие "Люката на живота", а стихотворението е написано на един ден и посветено на един ден. Много нормално нашите жюри да бъде пристрастно и да даде наградата на свой човек. Петя, много ми е драго, че точно на тебе се падна тази част. Заповядай. Да, и аз съм изненада, какво да правя. Не знам как работи тази тайнствена академия, обаче аз бях изключително изненадана и просто като гръм от ясно небе ми идва, но щастлив гръм тази награда. И трябва да ви кажа, че обикновено големите награди минават като звездни мигове и отшумяват, но наградата Ивайло Балабанов пусна корен. И аз продължавам да се връщам и ще продължавам да се връщам и много ви обичам. Благодаря ви.